Участвам в това видео, защото ми допадна отношението на екипа на Хигея към клиентите. Най-напред си купих каната за вода, защото търсех нещо, което да е по-екологично, по-финансово изгодно. Водата наистина е много хубава. Тя е с качеството на изворна вода, с вкуса на изворна вода. След това, по време на COVID, реших да се обърна отново към Хигея, за да си потърся пречиствател за въздух, защото аз съм психотерапевт. Тук влизат много хора на ден. Беше важно за мен да имам нещо, което да осигурява здравословни условия, както за мен, така и за моите клиенти. И толкова се впечатлих от този уред, че си го купих и за вкъщи. Това е малкият пречиствател за въздух. Аз го използвам в спалнята си. Пускам си го няколко часа преди да си легна, за да мога да спя на хубав въздух. Благодарна съм на екипа на Хигея за техните продукти и за начина, по който се отнасят към клиентите си, за добронамереността им. Препоръчвам продуктите им, защото наистина работят. Поздрави от Елена от София!